Кажете за още какви са вариантите от тук нататък. Не станаха много ясни, ако комисия, изпълнителната комисия реши да се изтекли законопроекта, ясно. Слага се пепел на темата. Ако не реши, какво следва? Ако не реши, следва следното нещо. Изработва се стратегия, Министерски съвет взема решение за търсене на стратегически партньор, т.е. даване на миноритарен пакет от акциите и съответно Народното събрание вече трябва да реши да приеме тази стратегия или не. Ако реши да я приеме, то тогава Агенцията за приватизация почва да търси стратегически партньор на база запазване на работни места, запазване на универсалната пощенска услуга, запазване на всички придобивки, които синдикатите смятат, че ще бъдат загубени. Как ГЕРБ ще отговори на нападките, че целта на приватизацията на държавни дружества е с цел да се запълни дупката в бюджета, защото ви куца събираемостта на приходите? Ами защото, мога да ви кажа следното нещо, по закон за приватизация след приватизационен контрол, всички пари отиват в сребърния фонд. Това значи в резерва. Там ли отиват? Точно така. По принцип по закон е така, ама... Добре, ако не сме законова държава. Мисля, че беше заложено тези пари 400 милиона да отидат в бюджета, а не в сребърния фонд. Тези пари, които ще отидат в бюджета, това са парите, примерно 33% разликата между оценката и между пазарната продажба. Така че няма нищо общо едното с друго, именно маржа. Така че само те могат да отидат в държавния бюджет. Всички други пари отидат в сребърния фонд. Благодаря ви много.